Ей йоу, ей йоу, добро утро, момчета. 7 часа в странта. Тък му току-що станах и ще ходя да тренирам. Още тъмно навън. Не е някакто време да ставаш. Обаче имам днеска адски голямата фотосесия от 9.30 до към 2 часа някъде. И трябва да тренираме. Очевидно не скипваме, така че трябва да ставам по-рано. Прозорецът ми тук е отворен и банята ми е станала ice fucking cold, между другото, адски много. Навънка минус 3 градуса. Но ще трябва да се справяме и ще трябва да се облека доста подобаващо. Ще трябва да се облека доста подобаващо, също така духа и доста вятър. Това ще е доста екстремно. Също така мога да вият дейтна за залата тук, която беше. Който ми е гледал сторита от снощи, ходих в тая зала всъщност, която е тук, с дето има и боксови съоръжения, за която ви говорих. Там бой ходиш без пари в неделя и събота след 2 часа. И това нещо, което ме заинтересува. Не е нужда да давам 70 евро за ходя да тренирам, просто мога да се тренирам където си тренирам и да ходя да тренирам там в сълта или в неделя. Което е доста шално, защото... Що не? Днеска тренировката е 30 минути кардио, let's fucking go guys, vamos! Пробляко си клин, гащи, тениска, рашгарда слъх и... и горе свичър. Малко съм баба молд, обаче гайз, доста е важно да се предпазвате, особено зимата, за да не се разболявате. Тъй като ако в момента се разболя, това ще ми секне и колчаврите. Така че аз губя две неща наведнъж, а не само едно. Другото, което няма мога да тренирам, абе, pretty fucking shit. Така че пазете се, нека да ви бъде топло, особено ако тренирате навънка зимата. И преждевременно аз се тренирам на минус 2, братле, без тениска, чукай. Толкова е рано, даже и готвачката още не е дошла. Тя принципа към 8. Вижте, какво ни беше сготвила за снощи, това е тортия де патата, се нарича. Това е едно от националните испански ядения. Това е само горе-долу беге баница. То какво състои е картофи, яйца, ца. Аз много ми харесва и даже две е направила и почти се изкуших снощи да се взема. Разбира се обаче, като изключвам факта, че не съм путка и не читнах, разбира се. Ето тук имаше и една тава с чизкейк, който беше по-трудно нещо за изкушение, обаче разбира се, отново съм твърда тега. Явно в момента е там в съдомяната за мене. Та са отборниците ми са се погрижили с това. Интересен факт. Знаете ли, че за да изгорите едно парче чизкейк, са ви нужни около 40 минути скачане на въже. Оу, виж готова господин Док. Иска да поеме два ритника. Братле, адски е фъкът си ден, акшли. Обай точно време минус 2 градуса не се усещаха. А сега, гледай какво направиха, баха и майката на тази държава. Аре, ще го и всичко. Нищо, това няма да спира това да огъни мостовете. Нищо, днес ще правим кардио, даже няма огъни мостовете. Чукай, менталите е важно. Гайс, тък му приключих и стръгам. Това беше един от най-големите кучани, в които съм тренирал. Буквално нямам устни, нямам. Не мога да се усмихвам, не мога да правя нищо. Ръцете ми са малко червени. Обаче, we made it. И сега, също така, толкова път вижте ли го до вкъщи, 5 минути точно. Пеша, ще ги взема бягайки, за да удължим кардиото и... Защото нямам време всъщност, трябва да тръгам в 9 без 10, а трябва да ям да се къпя. Трябва да справим и cold shower, разбира се. Винаги е така, като ми е студено, си мисля следното нещо, човек. Винаги, буквално сега ми беше много студено, докато тренирам и си мисля. Човек, мен ми е студено да скачам на въже, облечен, добре в парка. Уим Хоф изкачва връх Еверест по шорти. По шорти. И той тези шорти даже не ги носи, за да са топли. Той тия шорти ги носи просто защото да не му се гледа патрона. Буквално, това е причината. Да, дай гайс, едно маратонче да вкъщи леко. Окей гайс, приключих се с топлата вода, която вече в интересната става по-малко от студената. Е, тук е интересният момент при Мухов Медда. И минута и 40 днеска, някакво очакване, водата няма да стане по-топла от само себе си. Давай. Това е вече интересната част, като са толкова дълги cold shower-и.
толкова дълъг cold shower, това ще е определено добър ден. Това ще е добър ден, със сигурност. Още малко, още 10 секунди. Vamos! Кожата ми става адски червена вече, защото са твърде дълги. Гледайте навънка, вече стана светло. Insane! Много яко, много яко. Ето мой ден, видите как тялото ми буквално става адски червено тук. Това означава, че циркулацията на кръв работи и обзето всичко е в норми, как трябва да бъде. И трябва да, всъщност ти трябва да се зачервяваш. Това също така ти, както казах, дига циркулация на кръв, съответно това е нещо, което те събужда също при cold shower-ите, освен самия стрес. Защото в момента кръвта ми е в тялото ви, трябва да се прибере при органите. Абе, то е цяла философия, така че очаквайте тази седмица всъщност, цяло видео на Wim Hof метода, което ще приготвя. Относно cold shower-ите, как ги правим, какви са бенефитите, кога да не ги правим също и всичко като цяло за cold shower-ите. Но да, това е много яко вече, като започнеш да го получаваш, се усещаш корена различно. Слизам тъкмо да хапвам и това е новия ни екип да ви го демонстрирам, който съм го облякал, защото след малко ще ни снимат. Между другото, доста се добре изглежда, мисля, че. Не съм сигурен даже изобщо как изглежда отзад. Вие трябва да кажете. Около си имам никой не. Пише LeBron 6. 6 номер съм пред след. Кач номер 6. Insane. Мене ме радва доста. Притеснявам се обаче, че не чувам готвачката долу. И може, защото твърде рано още да ни е дошла. И да се надяваме, че това не е така, защото не ще трябва да си готва сам. Да, прав бях. Няма още. Еми, шеф LeBron се заема. Оуя. Оу, я, бейби, о май гад, so much blood. Шеф LeBron се заготвя да се приготвя да заготвя в общо линия положението. Това ме за целия ден, това са 600 грама. Днес ще имам изключително малко, искам вече последните 2 седмици от калорийния дефицит да се го дигна на макс. И заедно с това ще изям 6 яйца. И това ще не бъде закуската, гайс, в общо линия. Let's go. Окей, така както видяхте, готвачката няма, затова се наложи аз да хвая in action. И това е закуската ми. Имаме 300 грама телешко и 6 яйца. Доста само на таймер да я хапна, така че let's fucking go, guys. Аре. Бамо! Hey guys, let's fucking go. Отиваме на фотосесия, отиваме да ни правят штрак. Нямам търпение. Окей, тук му след 30 минутен драйв ми свалиха, защото сме в момента в център на Мадрид. Вървим по някакви адски странни улички, ще ви покажа. Доста шана улички. Това е Испания, by the way, буквално. Е, това е Испания. И на мътшел. Та мисля, че намерихме студиото. На някаква кола. О май гот. Yes, we're here. О май гот. Where are we going, guys? Ако не оцелява след та шана сградичка, така ли каква е. Даже не знам това, колко е стана. Да, не си харесвам. Къде е шефа? Гайс, тъкмо приключихме с фотосесията, косата ми е малко в кофта. Целия ма напудриха и ма направиха и сега до сега съм мих. И ето го и Ивана, тук ще дойдоха да вземат. В момента отиваме към офиса, където всъщност е и мейн евента за деня. Та да, в момента сме в центъра на Лютока, леко се разходихме сега. Доста готино месенци, не можах да снимам много, защото беше съвсем набързо вкъща. Но да, качвам се, гайс, и включваме с малко. Аре. Окей, гайс, тъкмо дойдохме. Малко
подремнах във вана всъщност, защото бяхме твърде далече, може би около 300 с пътувам или нещо такова, на края на Мадрид, другия буквално. И ударих една глава. В момента отиваме към офиса, за да се срещнем файнали с тази стена. Тоест по-скоро тя да срещне чука ми. Да. Ето го и мистър стена. Готов е да поеме демеджа, падайки от там. От моят масивен чук. Моят хипопотамски чук. О, нека да ви покажа чука, байде. Даже са два. Вау, доста е масивен, жути жибая. Това ще вкара демедж категорично. Уоу. Това категорично ще вкара демедж. Категорично ще вкара демедж. Тар хефе, вамос! Let's go. ¿Qué hace Lucía? Hola. ¿De quién es? De LeBron. Ven, Sandy, di hola. Hello. Hello, LeBron. Lo mejor de todo. Esther, te toca. Tiene tu mano buena a la izquierda. Haz así como para yo. Pero si vas a pasar con la izquierda, haz así con el pie como para adelante. ¿Cuándo te vayas? Sí. Tú va. Tú va. Okay, the first slide just for the video. Así. Or like for shooting. La fuerza se hace con esto. Cuando mueves la cadera, no es fuerza con esto. Just to touch it. Okay. Vale, te protege. El móvil de LeBron. Thank you, Dave. I would like it. I would like it. Magia, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Entra en el plano o no? Y movimiento. Окей, стената е вече починала. Стената е слъхме да се почува. И малко си ебнах по пръста. It's good, it's fine. Беше по-трудно за бутане, отколкото си мислех всъщност. Защото чуковите са ми твърде малки, вместо да бутат директно да пада. Тия пенетретваха и търчаха някакви работи там. Дори удариха стъклото, някакви тухли. В крайна сметка брекнахме. Момчетата в момента хапват. Аз вече, както видяхте, ядах. И сега няма да ям нищо, ще изям вечерта. Всъщност другото останало телешко, което беше тия 300 грама. Се пробвам както как да стигна в момента вече дефицита на макс. И след малко ще сигурно надявам се до Карфур да взема телешка лойта, като иначе трябва майка ми да ми праща от България, защото аз имам там маски много бурка. Струва много пари, е много занимавка, няма смисъл. В принцип в Испания, в Барселона е забранена телешката лойба, да е с закон, лечит смисъл. Това е лечит, не си го измислям. Обаче тук е разрешено и в Карфур има. Чакам момента да дойде като цял шофьор на мазакара да отидем, но беше доста фан това с НАТО. Беше наистина много фан. Не се бях забавлявал така доста време. Да вкарам малко агресия и така просто се чука. Братле, българин и чук. Това няма по-смъртностна комбинация на света сигурно. Така, българин и чук. Не ги събере тия дете заедно, защото е това става. Окей, гайс, тък му се прибрахме след скримове и беше адски дълъг ден, в момента вече 9 часа вечерата. Бяха много добри скримове, днеска адски продуктивни. Аз съм адски изморен, станал съм адски рано и съм спал адски малко заучено за снимате. Както видяхте, чупнат на снатъчко беше много забавно, скримовете бяха много готини, тях за съжаление няма как да ви ги заснем. И в момента ще вечерям, това ще ми е вечерата. В принцип казах, че няма да ям яйца, исках само тежкото да изявам за по-голям калориен дефицит реално, обаче
съм твърде гладен, твърде изморен. Ял съм преди 12 часа вече и това тежко, както вижте, е доста малка цяло като ключо, затова трябваше. Не ямам дъската, с както вижте дъската ми, а няма също. Това е защото тая, която е готвачката. Сега няма покам, защото вече съм хвърля в кофта. Но в общо ми постана готвачката ни. Одия, когато се наядах, тя ми я взе. И каза, ще измия спокойно, нали няма проблем. И аз я дадах. И всъщност тя измила обаче слово съдомяната. И дъската беше джи, нали. Консенс, но явно готвачката не е най-интелигентна жена в Испания. То да, гайс, това е вечерата и нека да я take down it. Let's go. Няма и 5 минути вечерята изчезна. Доста добре, доста добре. Задоволима като цяло горе-долу, очаках да е по-зле. Може би, защото добавих яйцата. Оставих се за утре за закуска 6 яйца. 6 яйца. И ще се постарал утре за вечер да изям само месото, ако мога. Просто днеска бях твърде гладен всъщност. Но да, готвачката малко ме изинта днеска с тази дъска. Малко ме е тъп от тебе, защото сме кефши доста. Вижте в предните влога как беше. Бъде де свърнес. Общо да, добре се яхме, качваме сега да играем солки всъщност и да качваме, защото малко и застанам, ако трябва да съм честен. Пет акаунта, мейна ми още надолу, трябва да спавам малко повече игри. Така че сега с това ще се заем. Включване след малко. Окей, гайз, да ударих се едно душче и общо взето в момента гледам малко проплей. Супер лига днеска започна Испанската лига. И съм доста фъкинг изморен, ставих днеска толкова рано и спейки толкова малко с нощта. Най-вероятно ще гледам още малко, до сега стъдивах лига в Ленс, но днеска затова всъщност не стримвах. Не пуснах стрим, защото не ми остана време, 2 часа до сега стъдивах играта. Вече колко часа, нямам си идея. Я 11 без 20. И да, време е за сън след малко, като цяло доста интересен ден беше днеска. Определено това се чупна на стената. Беше много интересно. Беше много смешно как след първия път, като я ударих някакво стоя и спеша просинг, за какво правим, нали, тя не падна, вау, очаквах да я ваншотнем. Та беше това много смешно също. И да, peace out on us, отивам да се почувам, защото утре отново имаме тренировка. Като цяло не знам дали искам да продължавам да правя кардио, кътвайки. Изключително незабавно ме, смятам, че е изключително ненужно като цяло кардиото. И може би ще продължа да бъдеще да правя само кардио, правяки бокс. Всъщност намерих зала, която е. Крети момчето също, с които мога да правя спарингчета и е доста добра заличка. Намира се на около 20 минути пеша и мога да ходя в почивния ми ден там. Съжаление, тя в неделя не работи, там е основния почивен ден, но имаме сълт, който също ми е почивен ден. Солки ден, но мога да използвам и за това също. Така че там ще видим в сълта, очаквайте всъщност, ако отида там, най-вероятно ще отида, очаквайте влогче от там. Така че това ще е доста готино, но намерим някой да прави някакви спарингчета. Някой не е много добър, някой не е много слаб, някой къв среден като мен, да стане готино спарингчета. Отивам, гайз, да изгледаме тази игра, която може би не повече от чаш. Което просто лявам да се наспава, защото все пак най-важно нещо е да си се тъпнеш и следващия ден да планираш кой искаш да правиш и да го екзекутираш, съответно всичко започва с това как се наспиваш. Защото ако не се наспиш, забрави да свършиш каквито да е таскове продуктивно или да, можеш, обаче е стреса зора. Днес се направихме жутко, защото втория коуч авър за деня и всъщност вчера го направих също точно преди леган се направих коуч авър и спах като къпан. Не знам как работи наистина, мислих, че повече се събужда, но явно като се спи много наистина няма, че не, вече нищо не може да спаси в тази ситуация. Ще и кафета и каквото да. Чукайте, гайс, и се сдушваме следващия влог. Аре, всички ще успеем през 2023.